Без фонаря. Да. Сетих, днеска да ви покажа индийското бансури, което Добромир в Финландия ми подари. Подарък от неговото семейство. Обаче при транспортирането в България тук са сцепи. И нали, това е индийска флейта от бамбук. Тази флейта е много хубава, професионална. Пиши ла. Ми, фа, сол, ла. Значи индийците казват кога е ла, като държиш така този тон. И това се води ла. Иначе за мен е по тунер почва от ми, както тази дупка тук изкарва този тон. Прави въздушен стълб с тон ла. Ми. И за мен е това, аз му казвам ми бансури, то се води ла. Така обаче реших, че трябва да си направя, като съм по пластмасовите кавали, и едно пластмасово бансури. Ето сега. Тук ми, фа диез, сол диез, ла, така, си, до диез, ре диез, и като пренадуем пак става горния регистър ми. Значи за да изкараме тези две октави, два регистъра, най-горното ми вече хваща и трето пренадуване, трети регистър става. Но това видео го правя за едно момче, което иска такъв, иска пластмасов бансури. Значи България бансуритата рядко ги продават. Трябва да си купите по интернет. И аз правя такива пластмасови, които са по-лесно обслужваеми. Тук има една тапа. Обикновено слага коркова тапа вътре. И с един прът регулираш тона. Тук нагоре надолу. И тази пластмасовата си я направих за мене. Оказа се, че искат и други хора. И освен кавалите ще правим и такива флейти. Аз ще ги правя. Всеки може да си направи. Има инструкции в интернета. Обаче аз ги правя, ама нямам книжки за тях, както учебни книжки за начално обучение за кавал. И така. Може малко да духа в микрофона, защото днеска е такъв деня, тук сме на високо. И така, с бансурите. Истинско индийско и побългарено пластмасово. Почти идентичен тон, сега дървеното бамбуковото си бамбуково, но за учене, за практика, за свирене на улицата, да не ви го щупат, става пластмасов. За плажа, планината, леко в раницата, измивате си го лесно.
тук съм му направил едно подобрение, едно подостряне. Леко така да изнася звука напред. Може да си надпишете тоновете, да знаете кой къде е. От тук се надува. Може да си правите на него, да кажем, флейта джиите ми харесва това. Той не е чекавала, не е флейта. Съчетание на битбокс с свирене. Голямо плюене става, ама е забавно. Флейтите успокояват. Самото задържане на дишането се насища с въглерод и ти някак си ставаш спокоен. И йогата.